Това е нагъзването на едно дебелаче. Я вземи нещо долу, я. О, the fattest, the fattest, the fattest, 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 the fattest, the fattest, the fat. Браво, ела. Как се казваш, Динко? Динко, Динко, елатко. Елатко. Де? Елатко бе, не Иначе ще ти скажа. А? Иначе ще ти скажа. Какво? Иначе Иначе ти ще ти скажа. На кой? С кой си ти? С тати. Аз съм бащата. Ето го тати. Тогава ще ти скажа на него. Ами, ето казва, аз съм Мито, аз съм баща му. Това е моето Тати дете. ме уби. Я да го видя, я. А аз съм бащата. Казвай му. Казвай, давай, кой направил моя син? Този бе иска да ме наби. Ко? Тата изтърваш телефона. Лъж, ще купя айфон. Ти знаеш ли какво е? Пишка. Малък искаш, ама на тати е невъзпитано е. Тати заби толкова не става. Малък, аз кажа на дята е. Точно става на баба си. А да гледаме. Чао, Шиши! Шиши бак, шиши. Идва с мощния удар. Че ме мразите. Не те мразиме, обичаме те. Искам, обичаме да покажи спичката му и да се болем. Ча, мачо. Без това се отказвам да сте ме приятели. Ние не сме ти били. Никога. Я и ти да вземеш едно онова листо го откъсни отдолу, да. И ми го дай и ще стане много добри приятели. Тай бакия. Бабо! И това беше от шоу епизод 2. Това беше моя компаньон Пако. Аз бях Иван Ростив, режисьора, много ясно, много съм красив и това.